Сейчас я, как мене. Защо? Ей, Ой, стих пак, сейчас не силно. Силно добре и ти прав. що це? Ама ще играем може 3 игри. Сама. А, тебе са, чек. Дева са, ама там е сон. Било. Не. Как изгледам от школа? После кош на родителство. Ама нека. Ало. Я изгледам от школа. Който гара, не знам кой ги е сравнал. Връзка не е. Добро. Ай. Чо? Сега му служа, сега не сме преговали, кой е това? Ай, що? Айде са играем. Игри си, Е, бе, който добре сега изкривам, що? Не ли играем са? Айде още една Играем, напред. шо, да, утре си играем. А, так, ета. А утре тя да върши, бе, починавам го. Утре, ще утре. Ило! Кур.